Когато бяхме деца, ни трябваше причина, за да сме нещастни. Сега като възрастни, ни трябва причина, за да сме щастливи. Защо? Щастието в най-дълбок смисъл човек може да изпита, когато напълно живее в настоящият момент. Моментът, като такъв, не е обхванат във времеви рамки и в същото време съдържа всичко в себе си. Защото тогава човек съществува със самата Вселена такава, каквато е. Не като такава, каквато му се искало да бъде. Или каквато му се иска да бъде, а такава, каквато е. Да речем, примерно, че сега ме попита някой: ти щастлив ли си сега? В сегашното ми състояние аз съм щастлив. Ако ме попита: нещастен ли си сега? В сегашното ми състояние аз съм нещастен. Тоест, не че съм щастлив, защото не съм нещастен, а просто съм щастлив, защото пълнотата на този момент съдържа всичко в себе си. Той съдържа войни, изсичане на гори, бедствия, трагедии. И всъщност човек не си затваря очите за всичко това само за да бъде щастлив, защото в същото време някъде имаме първи бебешки плач, детска радостна игра, слънчев ден, мирис на пролет, усмивки и любов. И истината е, че колкото повече навлизате в момента, ще усетите, че той е доста наситен и пълен сам по себе си с това, с което решите да се заемете и да се фокусирате. И след време моментът ви ще бъде напълно достатъчен и богат сам по себе си. А оттам и вие ще се чувствате изпълнени вътрешно с удовлетворение и спокойствие. Ще ви дам още един жокер за щастлив и спокоен вътрешен свят от човека. На първо място, човек трябва да знае, че има само един първоизточник. След това ще знае, че е тук, за да се учи, и всичко, което му се случва, е с учебна цел. Но и всичко, което му се случва, произхожда от самият него. Съзнателно или подсъзнателно. Той идва от самият човек. Човек е творец и непрекъснато твори. За това би било за предпочитане да е съзнателно. След това трябва да знае, че е вечен и смъртта е преход от едно състояние в друго. Това е. Няма случайни събития. Има предизвикани с учебна цел. Животът е училище. Сега остава да избереш дали живееш съзнателно, творящо, щастливо и изпълнено с благодарност, която между другото е най-голямата сила от човек, която той самият може да произведе, защото се уповава на любовта. А другият вариант е несъзнателно, хаотично, нещастно и изпълнено със страх, обвинения и неблагодарност. Опитвали ли сте и от двата варианта? Може да върнете обратна връзка в коментарите.